Баба и внуче. Ран Босилек. Имала си една баба внуче. Мъничко, ала хитричко. Един ден му се дояли ябълки, а кошницата била нависоко. Бабо, била ли си мъничка? Била съм, бабиното. Който не е бил мъничък, не може да остарее. По-добре да не си била мъничка, че да не остаряваш. Те да съм знаела, бабиното. Баба, когато си била малка, играла ли си с топка? Играла съм. Бабко, вземи една ябълка от кошницата. Хвърли я като топка, да си спомнеш младите години. Аз ще се мъча да я хвана. Ако не я уловя, ще се натърти. Не бива да се слага в кошницата. Може да изгние. Ще повреди другите ябълки. Ще я измия и ще я изям. Ами ако я хванеш? Пита бабата. Ако я хвана, направо ще я изям. Да стана голям, та ябълките да си взимам сам.